Днес ще ви представя сет тракийски чаши от керамика. Представям ви три различни сцени и те са Орфей, Спартак и цар Резус. Орфей изработен на тази чаша как свири. Почитателите му смирено стоят и се наслаждават на уникалните звуци, които излизат от струните на златната му лира. На тази чаша е изобразена гладиаторска битка на най-известният борец за свобода в световната история, великият герой от древността тракиецът Спартак. И на третата чаша е цар Резус, който се е славил с едни от най-чистокръвните бели коне, на които самия Омир се е възхитил лично и го е описал в неговата си книга Илиада, като божество, облечено в златни доспехи. Ако поднесете така тези божествени чаши в тази луксозна кутия на ваш близък или бизнес партньор, вие автоматично му пожелавате знанията и увереността на Орфей, силата и справедливостта на Спартак, заможността и осанката на цар Резус. Посетете сайта на Treasure България и се свържете с консултант, за да ви съдейства.